Общинската администрация в Разград направи отчет за дейността си по управлението на общинската собственост за миналата година. Изготвеният анализ сочи, че дейността е обхващала актуване на имоти общинска собственост, отдаване под наем, предоставяне на имоти за безвъзмездно ползване и по линия на публично-частното партньорство, извършване на сделки, реализиране на тръжни процедури. През изминалата година са съставени 410 акта за общинска собственост, придобити са и 3 имота. Един от тях е незавършената сграда на МВР в Разград, другият е имот на Национална служба жандармерия. Дадени са за безвъзмездно управление на бюджетни звена 24 имота, а под наем са отдадени 57 имота публична общинска собственост и 262 частна общинска собственост. Отдадените под наем земеделски земи възлизат на 4815 декара. От реализираните през годината 81 сделки, най-много са продажбите 73, като от тях преобладават тези на земеделски имоти общо 62 сделки. Като цяло политиката в управлението на общинската собственост е да задоволява социални обществени нужди. Например, в сградата на средношколското общежитие ще бъдат дадени 18 легла за ползване на детско-юношеската школа на Лудогорец, за да се подпомогне развитието на футбола, към който има голям интерес в града.